Секретарят е административен персонал, който подпомага дейността на организацията, в която работи, като осигурява нейните вътрешни и външни връзки, организира всекидневната дейност на ръководителя, подготвя документи, подрежда и води кореспонденция и деловодство. Също така организира заседания, събрания и срещи и води протокол. Секретарят осигурява необходимите за офиса консумативи и материали. Секретарят посреща гостите на офиса, отговаря на телефонни позвънявания и подготвя писма и други писмени документи. За да бъде успешен в работата си, секретарят трябва да е организиран и точен в спазването на срокове, да обръща внимание на детайлите в писмената и устната реч, да има развити комуникативни умения и да разпознава и ползва ефективно езика на тялото. Трябва да умее да работи с офис техника. Други важни качества за него са доброжелателност, търпение, толерантност в общуването, дискретност и уравновесеност, както и умение за работа в екип. В работата си секретарите ползват компютри, средства за писане, тетрадки, бележници, телефон, факс, принтер, копирана машина, калкулатори. Те работят предимно в офис среда и са в постоянен контакт и партньорство с другите работещи, с клиентите, доставчиците, партньорите и гостите на организацията. Работата им изисква внимателно отношение към хората. Ако няма други изисквания, те трябва да се придържат към деловия стил на обличане и поведение. Професионално образование за секретари може да се придобие в различни професионални училища, както и да се продължи в колежи и университети по бизнес администрация. Тези специалисти имат широки възможности за реализация в държавния и частния сектор и могат да работят в офиси на фирми от всякакви браншове, в съдилища, адвокатски бюра.